това е важно. Да. Че... А пак френски. Това е само на френски начин. Чакаме госпожа Филева, тя е топ важна. Резултатите от изминалите избори са факт. Ние като цяло не сме доволни от тях. Причината да не сме доволни от тези резултати търсим преди всичко в нас. Ние сме тези, които трябва да направим още повече, за да достигнем до повече хора и да спечелим тяхното доверие. В същото време Възраждане е политическата сила, която за 35 години показва, че това, което говори преди избори, по време на избори, застава с думите си, с делата си, с гласуванията си в Народното събрание. Целта ни никога не е било просто да сме управляващи, целта ни никога не е било някой от нас да стане министър или част от изпълнителната власт. Целта ни винаги е била да направим и да приложим политики, които да са добре, както за сегашното ни състояние, така и гледайки напред в бъдещето. Точно заради това и петте приоритета, които през цялата кампания говорихме за тях, в момента заставаме за тях и те ще са основните, на които ще градим нашите гласувания в парламента. Защото имахме избори, които не са за местна власт, не е за общински съвет, не е за кмет, имахме избори за народни представители. Ние като народни представители представляваме не само избирателите на София, а на всеки един българин в страната. Конкретните цифри. В крайна сметка изборите, като завършат, се гледат цифрите, те казват всичко. Това, което минахме ние като организация в София, всеки знае през какви етапи минахме, имаме цифри, в които за трите мира имаме ръст като проценти. Най-големият ни ръст е в 23-ти мир с 1,1% ръст, в 24-ти имаме 0,8% ръст и в 25-ти мир имаме 0,7% ръст, като там в 25-ти имаме и един от най-големите резултати на Възраждане в страната с 17% от гласувалите. Това са ръстовете, които цифрите показват процентно. Това обаче, като добавим и ниската избирателна активност, която средно за трите мира е с около 10% по-малко, отколкото на предишните парламентарни избори преди една година, реално имаме в трите мира минимален спад на гласовете, които сме получили. Това, което имаме като гласове, по-малко номинално получени, ние го отдаваме. Първо, че трябва да работим повече, да достигнем и да спечелим доверието на повече хора. И второ, чисто гледайки реално нещата, се появи нов изкуствено създаден проект, който както с проекта на Стефан Янев беше създаден, за да откъсне гласове на Възраждане и стана факт, че тогава Стефан Янев откъсна 5% от Възраждане, така и сега нов изкуствено създаден политически обект, който откъсна гласове от нас и разбира се, вкара депутати от София. Това доведе до това, че имаме ръст процентно, но чисто номинално имаме по-малко гласове. Може да са минимално, но е факт. Ние се борим за всеки един глас, така че това, което имаме като резултати, затова казах, че не ни задоволява. Направихме кампания, която не беше, както другите партии, 2-3 седмици преди датата на изборите, ние направихме кампания 3 месеца преди датата на изборите. Това, което променихме от вече почти половин година в работата на Възраждане София, е, че почнахме да работим приоритетно, да не кажа единствено, структурите ни работят насочени с решаване на местни проблеми, свързани с живота на хората, живещи в София. Защото София, с болка го казвам, аз съм роден в София, тук съм завършил и средното си образование. Не е града, който трябва да бъде, не е столицата, която всеки един от нас иска. При положение, че имаме слаба местна власт, при положение, че имаме поредния слаб кмет, при положение, че имаме презастрояване на столицата и тази мърсотия, която бълва навсякъде, наше задължение като народни представители и като нашите представители в Общински съвет да правим всичко възможно да решаваме малки на пръв поглед проблеми, но касащи всеки един от районите, кварталите и блоковете, в които живеем, включително самите ние. Затова
Резултатите към днешна дата са такива. Затвърдихме си броя депутати, не сме доволни от това нещо, борим се за много повече, ние искаме да управляваме страната и пак казвам не самоцелно, за да сме изпълнителна това, защото ето дори в момента, както и в предишните парламенти, Възраждане, ако иска, може да участва в изпълнителната власт. Но ние отиваме в парламента не просто за да сме част от изпълнителната власт, както и не просто за да откажем, за да е удобно да сме опозиция. Ние отиваме с конкретни искания за политики, не за постове, а за политики. Към днешна дата заявеното евроатлантическо мнозинство, което още веднага след изборите беше заявило, че ще работи за сформиране на евроатлантически кабинет, не иска дори да коментира нашите приоритети, които те даже не са и наши, те са на обществото ни.